Хелло, добър ден. Добър ден, как си? Сестро? Ево, супер. Благодаря, че дойде. Thank you for coming here. Много важна работа имаме да свършим. We have very important Здрави. Things to do today. Здрасти. Здрави. Добър ден. Добър ден и на вас. От 6 утре да сме тръгнали. I'm very happy we got the chance to speak before I face the unions and the spoilers. Че имаме възможност да поговорим, преди да трябва да се изправя пред превозвачите и професионалните. Да, трябва да го направим, защото просто изключително е проблем за нас. Това не е един много исторически стар бранш. От десетилетия, в времето на социализма. В региона ние сме най-големите превозвачи. Така директно Турция се подкрепя за сметка за нас. Така че не виждам как Европейската комисия може да... Не, че сме против Турция, но все пак гледаме нашето ни семейство. Съмненията са ни, че така точно подредени нещата. Разбира се, ние сме винаги били за по-високи доходи, за повече пари да взимат и шофьорите, и превозвачите, и да живеят, и да работят при по-нормални условия, но има някои определени недомислици в тази цялата стратегия. А няма как да остават шофьорите, тировете и камионите без надзор. Застрахователите това не го приемат. Такива паркинзи не знам да има. Охраняеми. И едно е да отидеш от Белгия до Германия или от Холандия до Франция, до дома си, друго е да минеш 5000 км. В едната и после още толкова в другата посока. Просто това трябва да знаете, че се убива нашия бранш. Транспорт. И това са хиляди, десетки хиляди шофьори. И накрая ще стане да ги наемат големите компании в Европа и демографски това ще ни създаде проблем, защото всеки си вземе и семейството там. И тогава как ще има бързи стъпки да достигнем това, което президента Макрон иска, да се наваксва бързо от другите държави и изоставането, което не е по наша вина, разбира се. А когато Сталин, Рузвелт и Чърчил са делили света, ние сме се паднали от тая страна. Така че това, че сме най-отдалечени от Брюксел, не значи, че трябва да ни бъде наложено толкова тежко на практика наказание. Държа да го обмислиме пак и да намерим компромис за България. Говорих и с президента Макрон няколко пъти. Обяснихме нашата позиция. И се надявам за разбиране. Well, first of all, again, thanks, Premier, to find out this. I want to assure you, and this is really a very clear message, that by no means we want to cause even higher level of disruption of this market from a holder's perspective than we have today. Today, I'll be very open with you, it's a mess. Member states took their the local rules into their hands and they started to fragment the market. We have current rules, but I will be very open with you. Out of 28 member states, 25 are not exercising the European rules, and three of them are doing it in an excessive way. Много ви благодаря още веднъж за възможността да се срещнем. Искам да, обаче да ви уверя наистина, че със сигурност ще положим усилия да огледаме притесненията, които ви изразихте и да в никакъв случай да не причиним на пазара по-висока степен на смущение и нарушение от това, което вече съществува. Днес действително положението е трудно, но то е такова, че в държавите членки всяка има своите собствени местни правила, но това доведе до фрагментиране на пазара и на уредбата на пазара, защото
общи правила съществуват, но от 28-те държави членки 25 не ги предлагат, а в три от тях те са прекомерно предложени. That was a very clear message to us, to the Commission, that something is wrong with the rules. Because they cannot be implemented properly, they cannot be enforced properly, and they allow more and more social deviation that for EU is becoming unacceptable. We got letterbox companies popping up everywhere, we got unfair social conditions popping up everywhere, videos been published pretty much every week on YouTube. I received many messages and videos showing exactly the conditions under which people work, so of course we had to take actions. But let me be very clear, Premier, we are not changing market rules. And this is something we're defending very clearly. Много ясно послание обаче получихме ние в комисията, че нещо не е наред в пазара. Не е наред както по отношение на изпълнението на правилата, така и по контрола и принудителното им приложение, защото се получават различни социални отклонения. Редица компании се появяват, които са фиктивни, съществуват само въз основа на една пощенска кутия, несправедливи социални условия за работещите в сектора. Ежеседмично в YouTube се качват записи на условията, при които работят и пребивават шофьорите. И това е нещо, на което ние трябва да поставим край. Но, господин премиер, бих искала да бъда съвсем ясна, ние не променяме правилата на пазара. So, and not to go too deep into every single element of our proposal, I would like to with you just address those that I've heard that are most crucial for the Bulgarian side. Ние да навлизам в прекалена подробност по всички аспекти на нашето предложение, бих искала да се спра само на тези, които са от особено значение за българската страна. Yeah. First, I was heard that the hoilers here in Bulgaria are very much concerned about the resting time in the cabin or off the cabin. Най-напред разбирам, че българските превозвачи са особено притеснени във връзка с изискването времето за почивка да бъде прекарано извън кабината на превозното средство. This is one of the issues we already started infringement procedures against some of the European member states because they started to imply some excessive rules and we stopped that because we propose now a much more flexible solution that could address the concerns of, for example, France and Germany and Netherlands, as well as Poland, Bulgaria, Romania and some other member states. Това е един от аспектите, по които комисията вече е образувала процедура за нарушение срещу няколко държави членки, където прилагането на това правило е в прекомерна степен. Прекратихме това и това, което предлагаме, въвежда едно по-гъвкаво решение, един по-гъвков режим, който да отчита както притесненията на страни като България, Румъния, Полша и други, като от друга страна отчита и установените проблеми във Франция, Германия и Нидерландия. So our proposal is clear. Rest time in the cabin is allowed, but it needs to be a proper facility that the drivers can get out of the protected proper facilities that the insurance companies don't have a problem with, that the drivers can get out, take a shower, and have a warm meal, and then in this protected area, we propose to be able to sleep in the cabin. We are also co-financing now through the CEF, for the Connecticut European Facilities, now the establishment of these safe areas, and we even made a step forward, which brought France on board on this, that this could be privately run facilities, with possible concessions from the member states. Предложението, което ние отправихме, което да отчита проблемите и от двете страни, е свързано с действително уреждане на възможност шофьорите да нощуват и да почиват в кабините, но това да се осъществява на защитени, надежно оборудвани паркинги.
паркинги, за които и застрахователите не биха възразили в случай, че шофьорите оставят там своите превозни средства, така че да имат възможност да излязат от камиона, да си вземат душ, да ядат топла храна и да имат на тези защитени паркинги възможност да прекарват и нощта. С помощта на механизма за свързване на Европа в момента съфинансираме създаването на такива безопасни паркинги. Франция дори се съгласи тези паркинги да бъдат и управлявани от частни лица, от частни фирми, но да бъдат създадени с нашите... That was the reason why France came on board. И именно поради тази причина Франция се съгласи с това предложение. Добре, аз предлагам да поканим нашите представители тук на превозвачите, защото те са страшно разтревожени. Това се дигна като основна тема в обществото, за да не се налага на два пъти да го говорите. Така че все пак искам и те да го чуят от вас, защото България е една от малкото държави, които няма евроскептицизъм, точно обратното. Считаме, че Европейския съюз е най-доброто място за живеене и нашето семейство и не искам да ги разочаровам по никакъв начин. И не на последно място, това са доста големи приходи в бюджета. А не искаме да дигаме доходите, искаме да дигаме пенсиите, което цял бранш бъде ликвидиран. Знаеш, 4 реактора на ядрени реактори затвориха при влизането в Европейския съюз. И това са доста големи загуби, които ще генерираме. Но най-вече работната ръка. Най-вече това, че като шофьора остане в Белгия, Франция или Германия, той закара жената и децата, почнат да я учат там, тя почне да работи съответно, тъй като повечето огромната част са шофьори, са мъже. Това са цели семейства. И то хиляди, които ще ги напуснат. I fully understand. I will do my best to reply to every single question that they're going to have. That's why I'm here for. Ще направя всичко възможно да отговоря на всички техни въпроси, затова съм и тук.